Здравейте! Тема в днешното наше ревю е един стар мод. Това е Ериф Пико Скуизър 2. Скуиз, по-скоро. Така, идва в тази голяма опаковка. Вадим един много тежък мод. Вътре в кутийката има още инструкция за експлоатацията. Quick Start Guide. Мода работи с батерия 21700. Има допълнително адаптер към 18650. Резервна бутилчица, много мека. Така наречения бютерин, ако не се лъжа, това нещо. Нямам представа. Китче, отвърка, китче с резервни части, оринги, нагревател и така нататък, и така нататък. Така, да видим за какво става въпрос. Така, Пико Скуиз 2. Помним първото Пико, което излезе, което беше полумеханично, да го нарека, с някакви заченки на електрониката. Този мод в този цвят преливащ е следващия модел. Излезе преди време, ките с тази дръпка, която също ще видим. Така, какво най-напред представлява като тежина? Изключително тежък мод. Е, сега ще го мерна. Обаче това нещо има и ни отива към 200 грама. Така, 190 грама има няма. Тежи мода без батерията. Батерията отделна е 69 грама. Сагаме из паритъра още 100 грама. Получава се с батерията един мод от порядъка на близо 300 грама. Така, за какво става въпрос? Значи, най-напред да видим габарита, какви неща и изпарите ги поема. Значи, тук диаметъра е 27 мм, т.е. 25 мм изпарите ги спокойно могат да се сагат. Самата дрипка тук е 24 мм. Така, батерията 21700 е тази в момента е 4 ампер часа, 30 ампера, това е една хубава батерия от производител, който не знам, но мисля, че АВБ беше свясна батерия, както и да е. Така, сега, както и предното Пико, батерията се сага тук, развивате капачката, пъхате батерията, има значение за плюса, с плюса надолу. Завиваме батерията и мода светва. Марък индикатор. Много марък индикатор. Така, бутончета плюс и минус. И фаер бутон, който е тук от тази страна. След малко ще изгаса осветлението, ще разберем за какво става. Това е фаер бутон. Така, иначе масивен мод, много тежък и голям, както се казва, заради увеличения размер от 22 мм на предния скуиз с тос, нали, тук и тежната чувствително се увеличава, но и самата чарупка е доста тежка и здраво направена. Самата склонг бутилка се отваря с махането на тая капачка, също здрава, яка капачка, дебелостенна, както и на предното. Вадите и пълните бутилката. Бутилката е сменяема. Ако искате да я смените, развивате, сменяте бутилката, сагате долната гривна и с горната гривна притискате. Така, това е самата склонг бутилка. Тук съответно има силиконова изолация.
Ще видите на снимките по-нататъка, защото мода е дошъл за ремонт при мене. Беше счупен дисплея. Така, поставянето е с... Може да я сложите така, да го натиснете от тук. Или това нещо да го направите долу. Ето така и после да набутате до края. Ето тук опира долу самата жира, след което слагате на магнити, доста голям магнит, ето тук долу, неодимов. Горе има чоп, който влиза, чат и бутилката е много стабилно монтирана вътре. Удобно е, предполагам, че с този пръс давате. Чува се подаването и с този пръс управлявате с fire бутона. При обратното положение е още по-удобно. Тук е бутона, тук е даже в тая ръка според мен е по-удобно. Защото палеца е по-къс и идва точно на бутона. Така. USB зареждане от тук. Така, какви параметри има? Даже не съм гледал. Сега ще видя доколко се качва мощността. Keylock. Отключваме Keylock. Така. Малко трудно се управляват бутончета. Трябва да го натиснете в поточно определения ъгъл. Така, 100 вата. 100 вата е максималната изходна мощност, която може да се реализира с... Малко... 24 беше преди. 24. Така. Няма някакви особени функции, вероятно има функции за обръщане на дисплея и така нататък, няма да се спирам върху тях. Така, вижте как се отваря мода и как е реализирана цялата схема вътре. Също така ще видите и как се сменя дисплея, ако ви се наложи такова нещо.
Така, видяхте вътрешната карантия, което беше и целта на този клип. Като механична конструкция, добре е направена. Значи самия сквиз механизъм е хубаво направен. Не виждам вътре среди от протичане, което означава, че работи надежно и стабилно. Пак закачвам осветлението, за да погледнете отблизо. Сконг пина е хубав. Надежно е монтиран на конектора, разглобяването е лесно, смяната на дисплея малко е по-затруднителна от гледна точка на това, че платката се, тя се вади и сара малко лесно заради дисплея, трябва там да внимавате. На снимките се вижда. Така, друго какво мога да кажа, вентилационни отвори отзад. Нищо по-ново, нищо по-странно, просто един по-ефтин сквизър с една батерия и то батерията е хубава. Самата дрипка, която е вътре, сега ще ви я покажа в комплекта какво представлява. Доста сериозно направена дрипка, само това мога да кажа. Значи подаване на въздух само от една страна, през този отвор, от тук. Странно оформена изпарителна камера, голяма изпарителна камера, голяма тумба, но възможно засагане на доста сериозен нагревател. Тук е много голямо разстоянието от порядъка на 8,8. Тоест може да сложите спокойно на 3, даже на 4 мм на билд и да го съберете тук. Подаването ето къде е склонк централния пин, изолация, пик, общо взето нищо кой знае колко съществено. Не знам как е на вкус, не съм го пробвал, но може да се регулира. Спирачка няма. Нагласите си го според въздуха и приключва въпроса. За любителите на склонковете изглежда това е достатъчно. Така, зареждането. Зареждането е, сега ще го видим с колко зарежда. Подавам напрежението през дърва кабел. Не е най-добрият вариант, защото пада тока. Но пък някъде съм се затрил. Така. И виждаме с колко зарежда господина зарежда с малко. Това са вероятно 500 мА. Батерията е заредена до края. Трябва да погледна колко дава точно. Ток на зареждане 2 ампера обаче се оказва по каталог, което е нормално за така голяма батерия. Явно батерията е заредена, защото в момента зарежда с 300-400 мА, което е явно вече на дозареждане. Така, 8 мл е склонг бутилката. Хубаво изпълнение. Вътре, нали, все пак да не забравяме, че това е ценови клас, който е общо взето от ниския ценови клас. Не гори с кой знае какви показатели, но пък за сметка на това може да си вземете един здраво работещ мод. Пикото се слави с безотказната си работа, въпреки съответно нещата, които не дава. Но в край на краища има потребители, които не се нуждаят от кой знае какви екстри. Затова тук е сложен и един малък дисплей, колкото да видите мощността, която подавате. Няма някакви режими в него. Приощите на... Почвам, аз не съм опитвал. Я да видим нещо по минутата има ли. Така и не погледнах. Ватич. Ха, има и байпас. Температура си има, стомана си има, ръчен ТЦР има,
ватич. Ми, всичко си има. Значи, и режим има, общо взето всичко от това, от което се нуждае, както беше и малкото пико. Не с конкара, нормалното пико. Така, всички неща има, здрава и стабилна конструкция, много сериозно направено. Надявам се да няма проблеми с капачката, както предните. Тук резбата е малко по-здрава и малко по-едра. Малко по-едра е резбата. Няма да има проблеми с капачката, както имаха други. Търсят се изнета капачки за това нещо. Хубаво направена, здрава батерия, разбира се, малко по-голям диаметър, но за сметка на това пък получавате един по-здраво работещ мод, макар и опростен до голяма степен. Така, общо взето, добра оценка мога да дам за парите, за които струва. Има смисъл от използването му, с други думи. Това беше от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!